Обозначете 109% като запълвате квадратчето. И нека си припомним накратко 109%. Ако ги запишем буквално, това ще бъдат 109%, което е също като 109%, но това вече се изтърква, така че просто ще кажа, че цент означава буквално 100, така че имаме 109 за 100. Ако ни бяха дали 100 за 100, щяхме да си имаме работа с целият един квадрат, но тъй като имаме повече, сега ни трябва два квадрата. Имаме 109 за 100 и можем да го напишем като пропорция или като дроб. Това е същото като 109 върху 100. Това е същото. Така, нека го запълним сега. Имаме цяла фигура ето тук и можем да заключим, че този квадрат е една цялост. В последното видео отборихме, но сега можем спокойно да кажем, че този квадрат е разделен на 10 по 10, общо 100 части. Ако искаме да намерим 109 от тези 100 части, какво имаме предвид всъщност? Това означава, че трябва да запълним всички от 100 части, така че ще го направя с друг цвят. Ще запълним всичко и това ще бъдат 100%. Ако запълним всичко това, това са само 100% върху 100, 100 върху 100 или 100 за 100. Както искате го наричайте, мисля, че го схващате достатъчно добре. Не ми се иска просто да не изостявате нещата, така че това всъщност е 100 от 100 или това е цялата тази цялост. Можете да видите, че това е цял квадрат. Това са 100 от 100. Задачата обаче ни казва, че трябва да запълним 109% и ние вече запълнихме 100 за 100, но се нуждаем от още 9. Нуждаем се от още 9, така че тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така че това, което още ни трябваше, ето тази част, която виждате вече тук. Това са тези 9% отгоре върху 100%, които имахме преди малко. Това са 9% от целия квадрат, а другото са 100% от целия квадрат. И ако сметнем това цялото нещо, включително цялата синя зона, тези квадратчета, които потънихме, това тук буквално ще означава, че имаме 109% от ето този целият квадрат. Надявам се, че нещата придобиха малко повече смисъл.